Напоследък започнаха да се въртят много странни видеа. Някои от тях са заснети от хора, други от охранителни камери. Ако тези записи са истински, то те са от онези, които ще дигнат целия свят на крака. Докато се хранят. Докато карат колело. Докато се молят. В един парк. В болница. Дори и в училищен автобус. В записите ясно се вижда, че хората внезапно изчезват, и то на различни места. Тези видеа наскоро започнаха да се появяват и получиха хиляди гледания и споделяния в социалните мрежи. Дали тези изчезвания са знак за спасението, обещано в Библията, или са дело на извънземните, които често са на дневен ред в наши дни? Някои даже се изказаха много по-настоятелно. Според тях, Създателят подготвя края на този покварен свят и отвежда хората един по един. Но какво означава всичко това? Точно за това сме тук, за да изясним цялата тази мистерия. Нека започнем с клипът, който някои от вас са виждали в социалните мрежи. Записът от охранителната камера на училищен автобус. Докато автобусът пътува, изведнъж децата изчезват. Сякаш всичките внезапно са преминали в друго измерение. Шофьорът е шокиран и започва да обикаля автобуса. В продължение на инцидента, след известно време идва полицията и започват да разясняват какво се е случило. Просто карах по улицата, погледнах нагоре и те ги нямаше. Добре, просто изчезнаха, не можах да повярвам. Няма инцидент. Няма инцидент тук, нали? Разгледайте автобуса, няма нищо паднало. Бе, погледни го, сега, няма нищо грешно с този ход. Полицаят също проверява автобуса и ясно се вижда, че там няма никой. Ако смятате, че този или следващите записи имат нещо странно, моля да напишете в коментарите, защото от тук нататък ще разгледаме и други подобни записи. Ето още един от тях, който е заснет от охранителната камера на една болница. Първият запис от болницата показва няколко души в чакалнята, след което някои от тях внезапно изчезват. 9 от хората, намиращи се в залата, внезапно изчезват. В продължение виждаме как хората се разтревожват и се опитват да разберат какво се е случило. Ето и запис от различна камера и ъгъл на инцидента. И от тази камера, която снима от различен ъгъл, може да видите, че изчезващите хора са същите. И от двата записа на камерите се вижда, че изчезващите хора са едни и същи. Още един запис от болница. Този път на записа се вижда само един човек, на който телефона му пада на земята, след като той изчезне. А това е последният запис от болница. В дясната пейка са седнали мъж и жена, които внезапно изчезват, също като останалите до сега, и документите, които жената държеше, падат на земята. Ако сте обърнали внимание, в същия запис санитарката и лекарят също изчезват. Макар и късно, хората, седящи срещу тях, осъзнават това и се опитват да разберат какво се случва. Още един запис, но този път е от едно летище. Отново изчезващи хора и реакцията на свидетелите. Записите за изчезнали хора нямат свършване. На една доста оживена улица. Alright, sounds good. Сред природата, докато карат колело. Whoa! Jeremy? Jeremy! Докато се молят в църквата. One last song. От охранителна камера на някоя къща.
Не на едно или две, а на десетки различни места са заснети изчезвания и изглеждат доста мистериозни. Тези изчезвания са заснети на места, където няма никой, но също и в летища и болници. Първото нещо, което ми привлече вниманието, е, че по време на тези изчезвания вещите на хората оставаха. Техните телефони, вещи или превозни средства не изчезват с тях. С други думи, всичко освен тялото изглежда, че остава тук на земята. Докато се опитвах да проуча какво означава всичко това, се натъкнах на едно вярване. Вярване, което наричат репчър. В превод – грабването. Това е вярване на християните, особено на американския евангелизъм, че както живите, така и мъртвите вярващи хора ще се издигнат на небето, за да срещнат Исус Христос при второто пришествие. Когато погледнем етимологията, през средновековието думата репчър е разбирана като изземване или отвличане. Тя е произлязла от латинската дума раптус, което означава транспортиране или пренасяне. Думата, която при едни означава носене, а при други издигане, във всички случаи ни говори за смяна на мястото и събиране. В християнската вяра някои наричат това вект. Тази дума се използва във връзка с мистичен съюз с Бог или вечен живот на небето. Смята се, че вект образува част от сценария на събитията, които ще се случат в края на света. Можем да кажем, че разказва за спасението на вярващите, когато светът ще е пред своя край. Когато започнах да проучвам дали това или подобни неща са споменати в Библията, попаднах на някои подобни текстове. Например, в Солунци пише: Тези, които са живи и живи до идването на Господ, няма да могат да предшестват мъртвите. Първо, месианските мъртви ще възкръснат. Живите и възкресените мъртви ще се съберат в облаците, за да посрещнат Господ във въздуха. Картините, изобразени за това вярване, напълно подкрепят написаното. След като прочетох написаното в Библията, си помислих: възможно ли е тези записи да показват, че обещаният ден на вярващите в това е дошъл? Вярването е, че светът вече е превърнат от хората в една яма от мръсотия и че Създателят е подготвил край. И преди този край да дойде, той събира своите вярващи при себе си. Въпреки това, частта написана в Библията, че живите и възкресените мъртви ще бъдат събрани в облаците, разкрива, че тези видеоклипове са напълно неуместни с това, което е обещано в Библията. Защото в видеята се виждат само изчезващи хора. Няма информация или новина за възкръснали мъртви. Също така в медиите няма никаква информация за внезапно изчезнали хора. Така че всички тези видеоклипове всъщност означава, че са просто измислица. Места като летището, болницата и реакциите на хората там може и да са доста убедителни, но в много моменти те се издават. Може би и вие сте забелязали тези моменти. Например, изчезващите деца в автобуса. Има очевидни разлики в записите от различни ъгли, показващи един и същ кадър. Малкото момиченце отпред гледа на съвсем различни места и времето на изчезване също се разминава. Или погледнете внимателно тази жена от болницата. Въпреки че човекът, който стои пред нея, внезапно изчезва, тя продължава да говори. Или тук хората отдясно внезапно изчезват и документите им падат, а тези отляво не помръдват. Чак след няколко секунди показват някакви реакции. Добре, тези видеа определено изглеждат като фалшиви. Но честно да ви кажа, се зачудих. Как са успяли да убедят управителите или хората от болницата и терминала на летището? След което се сетих, че това може да не са летища или болници, а места създадени изцяло за тази измислица. Но създаването на места, организирането на обучвани хора, записването, монтажите на видеята, всичко това са разходи. Защо някой би вложил толкова огромни средства в нещо подобно? Докато се рових в интернет, за да намеря повече информация, попаднах на един сайт. Името на сайта е доста странен. В превод на български означава "може би днес". Този сайт беше точно това, което търсех. В по-долните редове е написано следното: Ние не знаем деня или часът на завръщането на Христос при грабването, но един ден милиарди хора внезапно ще изчезнат от лицето на земята. Ти готов ли си? В сайта отново се споменава за репчър и има информация за това. Като цяло за отговорите на повечето въпроси е посочен Дейвид Йеремия.
Той е американски евангелистски християнски автор, в същото време старши пастор в църква. Мисля, че той е отговорникът за цялата тази организация. Докато преглеждах страницата на сайта, бинго! Попадам на онези мистериозни видеа, които ние с вас прегледахме и хората видяли ги в интернет, които се чудеха как е възможно това. Всичките, дори и повече са качени в сайта. Има написано изявление за тях и е споменато, че всички тези видеоклипове са измислени и фалшиви. Целта на видеоклиповете е била да покажат на хората как ще изглеждат предполагаемите предстоящи пророчества и да ги насърчат да помислят дали са готови за този ден, когато се сбъднат. Тези реалистични и мистериозни видеоклипове определено са направени за да привлекат вниманието на хората и да ги накарат да повярват. Между другото, повечето християни не вярват на това пророчество. Вярващите са много малка част. Фактът, че някои евангелисти имат вярване като премилениализма, затруднява вярването, че хората ще бъдат привлечени към небето и че Бог ще ги събере преди да умрат. Това вярване има много противоречиви точки и не е нещо, което трябва да се подчертава твърде много. Според мен, страшният съд на всеки един човек е неговата собствена смърт и трябва да сме готови преди смъртта да дойде. И така стигнахме до края на това видео. Надявам се да съм обяснил всичко точно и ясно. Преди да излезете, не забравяйте да ударите една секунда и да харесате това видео, както и да прегледате другите ми видеа от канала.